Часът е 8:30, събота. Станах раничко, за да мога да се изкъпя, да се оправя, защото с моя колега Боби ще правим фотосесия във фитнеса. Сега трябва да си суша косата, да си сложа грим. Аз вече сложих малко фондютен, вече нещо се личи, но да има малко, малко. И ще пия едно кафе, няма да ям нищо, за да може коремчето ми да... За да може да е плоско и да излезе хубаво на снимките. Все пак. Ако ви е интересно да разберете как протича една фотосесия, не професионалните, защото аз съм аматьор и Боби все още се учи, но все пак мисля, че ще е интересно, така че останете да гледате. Гримът е съвсем лек, за да може да изглежда натурално. Иначе във фитнеса с много грим, това е нещо, което не го разбирам. Така че съвсем малко очна линия, спирала, малко руж, малко фонютен. Мисля, че е добре. Да ви запознаем с Боби. Боби, кой си ти? Аз съм Борислав Тодоров, фотограф. Аха, ти си фотограф, така. Това ти е фамилното име. Борислав Тодоров, фотограф. Добре, във фитнеса сме вече. Между другото, изпразни се, което ми харесва, така че започваме да снимаме. Не ти, фитнеса се изпразни. Имаме цяла полузала само за нас, така че започваме. Имаме си уреди. Абе, всичко си имаме, много аз добре. Аз мога да с тебе ти следвам. Да. Как ще работи този влог? Ами, как ще работи този влог? Ти ме снимаш, аз позирам и този телефон ще го въртя навсякъде. Хайде, че... Не се вижда. Абе, какво ти се вижда? Така, започваме. Не трябва да правя физиономии. Не бе чудно. Добре, добре, има. Още някой ще си... Да, супер. Яко. Боби, няма как да е така, виж как си го представиш. Няма как да стане. Ето тук бе. Дадем на обратно. Боби, yeah. Твоята половина. Искам да ми кажеш как е. Аз си изядох моята половина. Но банан. Много, много странно. Но карамел почти не се оставиш, аз принцип не ям. Викаш, много по-хубаво от тия, дето са по 3-4 лева в магазина. Никът не, тези в магазина примерно не mm-hmm. Имат вкус на брашно. Ето ти още една. Много е протеинови барчета и оправяне на багаж за чао-чао. А къде ти е другия багаж? А, не, само аз имам. Ау, фак, имаш раница. Абе, дали пречакваме на хората? Не. Се обсъждаха ни, да. Ами не, едни момиченца там ни гледаха и ни обсъждаха. Това си като малко е яка, мале. Сигурно, я снимах при това.
Или пък тази за кова се мисли, че и фотограф си е довела. Възможно. Да, си ми да ви набият. Те повечето те знаят, така че... Да, 100%. Наистина. Ай. А по стълбите ли искаш да слизаме? О, хани, ноу. Може да имам противими барчета, ама не по стълбите. Мразя хората, които дошъл си на фитнес, ама ползваш асансьора, като има стълби. Ето вижте, ти кашляш, така че... И даже няма никой. Супер. Някой ни прокле. Ами това беше от нас с Боби. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако не сте се събскрайбнали за моят канал, направете го, цъкате някъде тук. Да. И се абонирате, колко повече, толкова повече, както казал Меча Пух. И ще се видим в следващото видео. Не забравяйте да се абонирате и за Борислав Тодоров фотографи в Инстаграм. В Инстаграм, Борислав Тодоров фотографи. Може да ме последвате, там има много цветелина, не е само заради мене. То половината снимки са на цветелина там. Ама там са, не са много фитнес. Нямаме мене, е има една снимка много секси моя. Но повечето е цветелина. Да, просто ще сложа някъде тук профилът в Инстаграма, да, за да видят хората. Искам всички, които следват мене, базикам се. Всички, които следват, те не са малко, като ти кажа. Да. Да, Боби, 7000. Да си много, за отделеното време ти си истински приятел. Наистина е така.